Ръст на пациентите с белодробни осложнения след грип и коронавирус. Това отчита многопрофилната болница в Горна Оряховица. От началото на декември белодробният сектор е постоянно запълнен на 90%. Още обаче за ситуацията в болницата ще ни разкаже сега Мартин Георгиев. Здравей! Здравей, ние се намираме обаче в белодробната болница в Велико Търново, защото тя е специализирана и тук могат да ни дадат най-точна оценка за това какво се случва с пациентите след COVID, след грип и в момента пълна ли болницата. Управителят на белодробната болница в Велико Търново, доктор Стела Денчева, е наш събеседник. Здравейте! Здравейте! Пълни ли сте? Пълни сме. Защо така? Защото в последните няколко дни, може би 15-20 след новогодишните празници, се увеличи изключително много заболеваемостта, предимно от COVID, въпреки че тя остава неадекватно диагностицирана, защото голяма част от пациентите не желаят да се тестват заради старите стандарти, че предстоят карантини и така нататък. За жалост, острите фази ние ги виждаме в кабинетите си в доболничната помощ. Пациенти, потърсили специализирана медицинска помощ, се излекуват. Такива, които не са потърсили медицинска помощ, обикновено правят пневмонии и в момента са при нас. Тоест, вие сте пълни с пневмония? Пневмония след COVID основно, също и след грип. Той грипът започва сега. Напоследък все повече и повече установяваме, тъй като ние тестваме всички пациенти, които пристигат при нас за COVID, за грип. Все повече са положителни тестовете за грип. Тестовете за COVID вече са пак все още положителни сред някои пациенти, но сред някои не съвсем. При нас пациентите, които се лекуват, не са положителни. Както казах, те вече са в една такава фаза, когато не са заразни, но за нещастие са сериозно болни. Нямаме места, нямаме легла, за нещастие се налага да връщаме пациенти за хоспитализации за следващи дни, тъй като просто сме препълнени. Връщате пациенти? За жалост, да. Тези, които имат възможност да изчакат няколко часа, 24 или 48, за нещастие ги включваме в листата на чакащите и ги хоспитализираме в следващи дни. Кой повече? COVID или тези тип сезонните грипове? Аз мисля, че сезонният грип все още не се е разгърнал напълно. Започва да се появява. Все повече и повече са пациентите, дори с класически оплаквания, без положителни тестове. Към момента все още е COVID, тъй като новогодишните тържества бяха предпоставка за сериозното му разпространение. Хората, които си бяха дошли в България от чужбина, ползвайки самолети и така нататък, бяха с сериозни COVID-ни инфекции. Този път COVID-ът протича много по-леко. Но за нещастие пневмониите след COVID не са рядко осложнени. Разбира се, те са доста по-леки, отколкото във времето на пандемията. Каква е характеристиката? Идват с кашлица, висока температура? В острата фаза, когато са все още положителни за COVID, пациентите най-често са с дращане в гърлото и температура около 38-38 градуса и половина. Може да имат хрема, може да имат кашлица, но обикновено температурата е водеща. След което има един светъл период, където нещата се овладяват и след това започва сериозната кашлица, когато пациентът вече е отрицателен и на снимки е с COVID-ни пневмонии. Това са пациентите при нас. Започва грип. Грипът е много по-характерен с неговите изключително високи температури. Отпаднало с болки по мускули и стави, пациентите са изключително отпаднали. Тоест, COVID ги хваща, грипа ги довършва, така ли да кажем? Не всички пациенти, които имат COVID, страдат от грип. В интерес на истината, единици са тези, които започват с COVID, продължават с грип. Обикновено са такива, които страдат от COVID и такива, които страдат от грип. За нещастие в момента имаш всичко, включително и някои от острите респираторни инфекции, които са само с леко повишена температура и хрема. Когато пациентите не са тествани, те не знаят от какво са болни. Лошото е, че все повече и повече хора ходят на работа болни и заразяват всички останали, също и децата в училище. Добрата новина е, че заболяванията не протичат чак толкова тежко. Не мога да говоря какво ще се случи с грипа, защото картината на грипа все още не се е разгърнала. Както казвам, тя епидемията, грипната тепърва предстои. В общи линии практиката показва, че леко протичащ грип няма. Само да ви питам за персонала. Какво правите, като сте пълни? Помня, по време на COVID, на пандемията, вие алармирахте, че ви трябват лекари, пулмолози, нямаше такива. Давахте и ни заплати 3-4 хиляди лева на лекари само и само да дойдат. Сега каква е ситуацията? Заплатите са същите по-високи дори, което обаче така ни даде възможност да си намерим лекари, след което в края на пандемията, на ковидната пандемия, ние акредитирахме болницата като база за обучение на специализанти и студенти, след което смея да твърдя, че вече решихме проблема с персонала. Имаме 7 специализанти по пневмология и фтизиатрия вече и още един по клинична лаборатория. Завидят другите болници, те са с по един-двама. Радвам се.
Това е целта. В края на краищата да покажем, че в региона ние сме най-добрите. Така или иначе. Смея да твърдя, че даваме възможност за добро обучение и евентуално има възможности за последваща реализация на всички специализанти и вече специализирали. Лошото е, че колегите са далеко от специализациите, от придобиването на специалности, защото специализацията е 4 годишна. Но съм абсолютно убедена, че в момента, в който станат специалисти, ще са добри специалисти, ще имат идеална възможност за реализация. Благодаря ви. Лека работа и по-малко работа, доктор Стела Денчева, управител на белодробната болница в Велико Търново, за ситуацията с заболяванията от COVID, от сезонни грипове. Благодаря ти за това включване, Мартин Георгиев от белодробната болница в Велико Търново. Сега отиваме към професор Тодор Кантарджиев, който е на пряката ни линия. За много години, професоре, радвам се да ви видя, макар и от разстояние. За много години да сме живи и здрави. Дай Боже. Кажете ни, какво се случва в момента в България по отношение на заболеваемостта? Да го кажа правилно, защото винаги ме поправяте. Не е заболеваемост, а заболяемост. Имаме COVID, имаме обаче сериозен грип и имаме различни други пък респираторни заболявания. Да започнем от COVID, да предлагам аз. Какво виждате в момента като ръст на заболеваемостта? Така, идеално интервю на колежката от Велико Търново, да ви кажа, такива лекари имаме нужда, защото тя така даде точна представа за ситуацията в една от областите на България. Сега ще ви кажа за страната, горе-долу бройката на новите случаи на коронавирус и на грип за сега са горе-долу еднакви, като болните от грип в момента са колкото болните от коронавирус. Това е по данни на националната статистика. 6900 са в момента случаите на коронавирус. Фактически хубавото е, че по-леко преминава заболяването. За грипа, който те първа случаите ще се увеличават, следващите седмици ще имаме удвояване на броя на новите случаи на грип. Какво трябва да се знае? Мерките горе-долу са еднакви за предпазване от грип и коронавирус. Маски на публични места, където има много хора, задължително в ДКЦ-тата. Тази груба грешка да се чака в чакалнята на общо практикуващия лекар без маска е много голям риск за здравето. В момента мога да ви кажа, данните за Европа са, доминира грипа А, както преди месеци го предположих за нашата страна. Да. И разбира се, с факта, че се забави тази година епидемията, много по-вероятно е през началото на феврали да е пика на грипа. Това ще да е следващия ми въпрос, да. Кога очаквате пик? Да, горе-долу вече започнахме да предугаждаме въпросите. Февруари ще е пика на грипа. В момента другите вируси, които са това са аденовируси, които са нос, гърло, много по-рядко бронхит, но причиняват зачервяване на очите, аденовирусите. Доста риновируси има, трябва да знаят майките особено, че риновирусите се разпространяват с мръсните ръце. Именно затова, освен изолацията, маските, проветряването, за жалост, паднаха температурите и това веднага доведе до повишаване броя на случаите. Така ще е. Затова маски на публични места, правилно хранене, витаминозна храна, да не се прекалява с витамини, взимани в вид на капки или хапчета. Да не се прекалява. Да не се прекалява. Тоест да заложим на храната и напитките, които ни добавят тези витамини по естествен път. Това, което каза колежката от Велико Търново, първо започва да ги боли ковидните гърло. Ако тогава вземат мерките с сода за хляб и с лимона, може да си остане само гърлото и да мине и да забравят.
И сега да припомним, вие сте го казвали няколко пъти, содата и лимона. Как си правим тази своеобразна отвара? След нахранване, резан лимон се топи в сода, както се панираш пилешкото месо. Това майките добре го знаят. Добре. И когато се изяде, ако това се прави първия ден, когато имаме болка, дразнене в гърлото, дращене, така се казва, на гърлото, то тогава може инфекцията да се излекува в самото гърло, без да засяга белия дроб и без да правим осложненията, които стават на респираторните инфекции. Понеже говорим в момента за COVID, след малко ще ви върна отново на грипа и как да го лекуваме, ако попаднем в такава ситуация и се разболеем. Но за COVID отбелязва се ръст на заболеемостта. Тревожна ли е тази информация? Няма вече карантина нито за болния, нито за контактния. Какво може да ни кажете по този въпрос? Да очакваме някакви изненади, без да панираме хората, разбира се, без да всяваме паника. Махнаха карантината, махнаха и изолацията на самия болен, като препоръчаха две седмици да се пазиме, да не контактуваме. Сега, хубавото на COVID, че в момента не е смъртоносен, трябва да се пазят много възрастните и хората с някакви имунодефицити. Майките трябва да знаят, тъй като децата са доста чувствителни и лесно се заразяват и от COVID, и от грип, майките не трябва да роптаят на филтъра, който е на входа на детското заведение и училището, защото от край време се мери температура, оглежда се детето за обрив, за някаква шарка, които в момента са проблеми. Не е COVID, не е грип, да кажа. Да. И слава Богу. Да. А по отношение на грипа, като стигнахме и до него след COVID-а, казвате там да не се притеснява, но възрастните хора и малките деца и хората с имунен дефицит да имат едно на ум. При грипа същото ли е положението и как го лекуваме? Можем ли да разчитаме на такива някакви домашни рецепти, както споменахте, лимона с содата? Абе, то домашните рецепти са много хубаво нещо, но специално за грипа и за грип А, който в момента доминира в Европа и в нашата страна, културният човек преди това е разговарял с лекара си. Лекара му е изписал лекарството Осълтамивир. Казва се, веднъж мога да кажа и търговското му име, Тамифлу. И ако имаш такова лекарство или някои от другите, които са за грип А, ако го имаш вкъщи и получиш в рамките на 2 часа симптомите на грип от пълно здраве, да бъдеш с болки в мускулите, болки в ставите, да не ти се става от стола, с висока температура, с суха болезнена кашлица, няма много течене на нос при хрема, при грип няма, но болки в очните ябълки, дразнене от светлината, тези симптоми, ако ги имаш, редно е по телефона да се обадиш на близкия си лекар или общо практикуващия лекар, който отговаря за тебе, и да го попиташ да започна ли да взимам. И той ти казва да, 75 мг е таблетката, като я вземеш вечерта и на другия ден сутринта и симптомите изчезват. При децата дозата е 40 мг. Същото, но най-важното да се вземе с появата на първите симптоми. Тогава в рамките на 1-2 дена си здрав. Хем не заразяваш другите, хем може да се върнеш към изпълнение на ангажиментите и задълженията си. Нещо много важно трябва да се знае за грипа и за коронавирус. Когато един боледува, обикновено 3 или 4 души, това зависи от генетичния вариант на коронавируса или на грипа, 3 или 4 души не боледуват,
но в организма им има този вирус. Много малка е вероятността, защото не кашлят и не отделят секрети да заразат някой, но тея 3-4 човека получават антитела към циркулиращия вариант на грипа или на коронавирус. Именно когато броя на такива контактували и такива разболяли се и оздравяли стане голям, свършва епидемията. Затова е епидемия от грип и затова има сезонен характер. Да. Подобно е и с коронавируса. Има ли достатъчно напрегнат колективен имунитет в обществото, случаите започват да намаляват. Затова се казва епидемия. И още, ако не намалява, тя е винаги, епидемията е свързана по време. Епидемиите идват и епидемиите свършват. Добре, професора, и още нещо, понеже вече не се изненада случаите, в които един човек боледува едновременно и от COVID, и от грип. Това колко рисково е? И важно ли е тук да се тестваме? И важно ли е да се тестваме всъщност? Ами, сега два въпроса. Да. Първо, много редко може едновременно да боледуваш от две вирусни инфекции. Такива случаи са известни за коронавируса и за грипа, но не са чести. И слава чести Бог. Чести са във връзка с използването на бързите тестове, които могат да дадат фалшиво положителен резултат. В смисъл, ако боледуваш от грип, може да се позитивира и бързия антигенен тест за коронавирус. Слава Богу, не са много чести. И слава Богу, природата така е направила човешкия организъм, че когато боледуваш от една вирусна инфекция, твоите тъкани отделят вещества, много важни молекули, които пречат да заболееш от друга вирусна инфекция. Добре, професоре, понеже сме на финала на нашия разговор и минахме общо взето по конспекта, който ни вълнува тук, стигнахме до новината, че по-скоро февруари очаквате пика, вече гледайки картината на заболеемостта. Дадохте и практичните съвети на хората, какво могат да направят вкъщи при първи симптоми на подобни заболявания. И да стигнем до морбилите, които... Превърна се сякаш в своеобразна традиция да говорим за това заболяване с вас. Но защо ви задавам този въпрос точно днес? Нараства броят на случаите на морбили в Румъния. Това е новина от днес сутринта. Има ли нещо, което трябва да имаме предвид? Защото Румъния ни е съседка, разбира се. А така, най-важното е персонала на нашите курорти, там където идват много румънци, трябва... работодателите да проверят имунизационния статус на работещите в хотелите и ресторантите. Защото когато преди години имахме епидемия, преди 4 години имахме един епидемичен взрив, който беше към 1200 души, започна от наш зимен курорт, от курорт, където деца от Северна Македония с заболяването заразиха неимунизирани българчета. Значи трябва да се направят три неща. Първо, тези, които не са имунизирани и са навършили 13 месеца малки деца, трябва да бъдат имунизирани. Второ, хората, които ще бъдат в контакт с гости, на туристи от Румъния, също трябва да бъде изяснено и ако трябва да бъдат вакцинирани. И третото нещо, че трябва да се знае, че едно от най-заразните вирусни инфекции са морбили. Смисъл, ако мине човек покрай тебе с морбили и ако не си вакциниран, може да се заразиш. Да. Докато това не става с коронавируса и с грипа. Тоест много по-силно се заразяват хората и лесно. Така. Благодаря ви, професора, за това, че отделихте от времето си да се включите в ефира ни, макар и от разстояние. Затова пък следващия път ще ви очаквам тук в студиото. Така че до нови срещи. Държим връзка. Професор Тодор Кантарджиев в ефира на Твоя ден.